Римти. Сега ще се върнем в София, където коне галопират на столичен булевард. Животните се разхождат необезпокоявани в квартал Дървеница. Ние тази история сме я разказвали и сега я разказваме за пореден път, защото се оказва, че всички опити на институциите да се справят удрят на камък и тук ето ги. Галопа си продължава. Ето как не се справят институциите. Румен Баков е на мястото на булевард Андрей Лапчев, който се е превърнал в писта или в манеж. Романтично манеж, пък от друга страна изглежда някак си. Добро утро, Мира, Вики. Здравейте на всички. Наистина тази история сме разказвали много пъти. На кръстовището на булевард Ляпчев с улица Зелена Ливада ли беше? Поляна. Петко Горанов, кмет на район Студентски, господин Бойчин, добро утро. Добро утро. Господин Горанов, извинявайте, че с лека ирония коментирам, но някак си съм странно очуден, че в това ранно утро срещнах две мили дами, които живеят тук. Те подразбраха защо съм дошъл и ми казаха, че нямат нищо против тези коне, които се разхождат, защото техните деца имат уникалната възможност да видят тези красиви, в интерес на истината, добре гледани животни на живо. Само че тези животни създават опасност. Те не са домашни животни или пък такива обучени да се движат в градска среда. Тези две мили дами, аз напълно споделям тяхната симпатия към животните. Аз също изпитвам такава. Но нека да кажем и това, че е недопустимо в една урбанизирана среда да се движат половин тонови животни, които са наистина неуправляеми. Но добре гледани? Да, тези животни не са занемарени. Можем да направим констатацията, че са добре гледани, но те не се отглеждат в животновъдно стопанство. Това първо. И второ, мястото, на което се отглеждат, представляват частни имоти, които са, както стана ясно, след установителното производство, което ние извършихме от районната администрация Студентски, те се владеят без съгласието на действителните собственици. Разбирам. Господин Бойчин, вие в комуникация с Българска агенция по безопасност на храните влизали ли сте? Те са в общи линии организацията, която е принципал на тези животни, макар и не е в градска среда. Влизали сме по наша инициатива, искахме такава среща, беше проведена такава среща. Какво казаха от БАБХ? От БАБХ казаха, че към момента те нямат ресурса да се справят с такива животни, свободно разхождащи се, защото най-основният проблем е, че те няма къде да бъдат отведени, няма къде да бъдат пазани. Добре. При отнемане на тези животни. Да, ако отнемете животните, господин Горанов, в момента, тези животни, сега не казвам чии са, защото не сме на 100% убедени, че те са на предполагаемия собственик. Нали така? Те имат ли ушни марки, тези животни? Имат. Тези животни са регистрирани. Да. И това, което ни казаха от Българската агенция по безопасност на храните, че те могат да ни съдействат по установяването на собствеността на животните. Вие установихте ли я? Това е работа на Българската агенция по безопасност на храните. Пет от животните със сигурност са чипирани, което означава, че са законни. Те имат разпознаваем собственик. Да. От тук нататък, да, извинявайте. Другото е, че те трябва да бъдат отглеждани в условия, съответстващи на закона за ветеринаро-медицинската дейност. Тези условия не съответстват. Разбирам. Сега, господа, ако в този момент ние, стоейки тук с вас, видим някои от тези животни, имаме ли, господин Горанов, някакъв полезен ход? Дали галопират, дали се разхождат тук по зеления хиподром, който е между двете мантинели на Ляпчев, няма значение. Това ясно е разписано в наредба за опазване на обществения ред, член 3.9, където е казано, че свободно разхождане на животни е забранено на територията на столична община. За големи животни, едри животни. За големи животни. На територията на столична община, с заповед на кмета на столична община, е издадена една заповед, която са определени компетентните органи. Това са общинска полиция, столичен инспекторат, редица други органи, които отговарят. Съответно, всеки един орган действа с рамките на своите компетентности по установяване, задържане, съставяне на съответните актове за установяване на административно нарушение, налагане на глобите и така нататък.
Господин Горанов, ще припомня една друга история, една препратка. Спомните ли си лозинските бичета, уважаеми колеги, уважаеми зрители? В продължение на 2 седмици аз участвах в едно преследване с няколко бичета. Големи, красиви бичета, бичето Бялото сърце, както Вики го кръсти и така нататък. Оказва се, господин Горанов, че цяла районна администрация, полиция, столична община и така нататък не е в състояние да залови няколко волно разхождащи се бичета. Това е история, която останала в миналото. Казвам го със симпатия към вас, защото нямам представа вие какъв механизъм имате в момента за реакция. Нашия механизъм за реакция е вследствие изчерпаните възможности, които имаме да дисциплинираме собственика на тези коне и ние отиваме към една наистина тежка процедура по принудително изземване. Не дай си Боже! Ами вижте, за това трябва да има създадени условия, трябва да има приют, в където тези животни да бъдат настанени и отглеждани. А самия факт, че ще бъдат настанени в приют, това поражда разходи, което означава и осигуряване на бюджет. Сами разбирате, че така има проблеми в прилагането на тази административна мярка. Като първи и най-голем проблем е наличието на такова място, но ние можем да, така си мисля, да осигурим такова място с помощта на частния фермерски бизнес. Благодаря ви. Вики, Мира? Да. Страшно харесвам конете. Разбира се, някак си е малко неестествено да пръсна. Голяпчев, но това е друга история. Ще видим как ще продължи тази картина. Дали все така пасторално ще е при теб? В тръст или в галоп? Дървеница. В галоп. Добре, сега...